Дени, вижда ли са всичко? Да. Вижда съм. А? Вижда се. И се чува, не? Вижда се. Те пуснаха още от Гледай го там. дърти, а Фин какво прави? Това какво дърти Фин? Аре, прибирай ба, хуй! Сега Илчо ще влезне първи в завоя. Да. Ама ти го бяга по цялото време. Ай. Тя тук не се дига кобилата. Ей, айде, дигна се. Абе, Иво, Дигна се. Дигна се, що ми Дигна изостана, се. дигна се. не се дигнал. Не са дигнал. Как да, ги бе. изостана Не се толкова на дигнал завоя? кобилата и Няма. го Ето го, ето го, ето го, ето Ей, го. виж пак, виж. Ето го. Тук ми ще се... Благодаря! Опитва да се дига. Има още една обиколка с колко. Тя още хората не свърши. Да. Виж колко бързо го Обаче достига. настигаш, а? Има бързо. Айде, идва пак Не мога, Митко не го пуска, бе. Няма Илчо го държи, бе. Не се дигнал кобила, той го спира, бе. И сега паса дигни, виж се. Виж, в завоя го изпреварва. Ей, къде, вижте, хопа. Опа! Иво ще го без 10 лева. Опа! А да видим. Айде, прибирай ga, та майсторка! Прибирай ga! Сега, 3 пъти. 3 пъти се дигна, 3 пътя! Галопи на главата ти. Тигъра, свърши му повече. Соня, да виж как взе да климбуца. Да, Свърши въздуха. Не е само въздуха, той ще потропа. Няма крака и всичкото взе да мяташ. Не може да направо да го спира. Ще умре на пистата. Ма да го спира, ма така е. Толкова му е хала 800 метра. Не може Много, повече. няма. Ти нямаш никакъв шанс. И сега тук още се... Ей, тук хептен, виж го. Виж го как взе да бяга. Да. Ба, млада Преден, заден. Млада комбила мога да сравня с Дърт Фен, бе. Взе да фата раван на... Да, той ми бяга. Ма виж го, той направо. Страх го е да стъпне. Да, виж. Айде. Балю изгоря с 10 кинта, да? Даже ето веднага ще му се обадя. Чакай само да финишират. Може да Сега бе, Иво. Много те страх, бе. Колкото да финишира, той никой не може да го стигне. Къде ли си типа, той какво няма прави издахна? Дигнала се в ъгъла. Дигнала и не се е дигнала достатъчно. Много студен въздух. Напиташ ли които карат? Що става? Той обаче го спря. Охо, браво, Горец! Митя, включи турбата! Включи турбата!